Общинската кампания «Бъди здрав» се провежда в Добрич за девета поредна година и цели да провокира здравословен начин на живот. Програмата на кампанията включва инициативи за всички възрасти, от най-малките до хората от третата възраст. Седмицата на здравето стартира с демонстрация на открито на децата от карате клуб «Самурай». С това искаме да стимулираме младите хора да спортуват, да бъдат активни в своя живот, здравословен, а може би по-късно и обществен. Около 100 души са членове на клуба, като 80% от тях са деца до 17 годишна възраст. Може би резултатите и успехите на клуба така спомагат за големия брой деца, които ние имаме в нашия клуб. По проста причина, че ние всяка година участваме с голям брой състезатели на държавни и международни първенства и оттам резултатите, които постигаме, мотивират може би родителите, а и децата да се включат в подготовката и обучението по карате. Двигателната активност на децата е осъзната потребност за не всички родители обаче. Аз мисля, че те родители, които са отделили от свободното си време да водят и да вземат децата си от тренировка и всеки ден да чакат по час и половина извън залата, те много добре знаят какво правят. Може би това е пример за всички останали, които не го правят. Вторият ден от седмицата на здравето продължи с друга проява на открито фулклор, традиция здраве, да танцуваме заедно. Организирано от Младежкия център с участието на ансамбъл Добротица и клуба по народни танци Пъстър хоровод. Не липсваха и ентусиасти, които се включиха в хората съвсем импулсивно. Ами защото съм българин и обичам български народни танци. Танцувам, как се помня, и още и продължавам да танцувам. Затова, как да кажа, любовта към българския танц ме съхранява. А чисто физически какво ви дава това? Здрави и емоции. Освобождава се. Страхотно, аз поне съчувствам страхотно. И винаги като чуя народна музика и всякъде не съм там. Много обичам да играя народни хора. Радост, удоволствие, нещо отвътре ми трепти. Като играя, просто съм на седмото ниве. И точно заради опазването им Живко Жеков е записал и дъщеря си на народни танци. Защото аз бях танцор. Исках да науча българския фолклор, български танци, защото забравихме традициите. А организаторите подредиха две експозиции, в които разказаха за ползите от хорото и показаха как изглеждат стъпките в различни хора от птичи поглед. Седмицата на здравето продължава с множество прояви на открито, безплатни прегледи и консултации, лекции и детски празници. Заключителната част на 8 април ще бъде в зоопарка, до който ще стигнат три пешеходни маршрута «Лъчи на здравето» от различни точки в града.